Тръгвай! Жълт! Оранж! Жълт! Оранж! Победиха 2-2. Събирай. Айде, давай следващата игра. Почват оранжевите. Резултатът е равен. Оранжеви, строявай се бързо. Готови. Оранжеви, тръгвай, Козев. Тръгвай. Жълт. Оранж. Жълт. Георги, по-бързо. По-бързо, Георги. Оранж. Жълт. Оранж. По-бързо. Жълт. Оранж. Нямаме победител в тази игра. Събирай купичките. Започват жълти. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Нямаме време. Давай. Оранжевите. Строявай се. Жълти. Много близко дойдохте до обръчите. Стояне, минете метър напред. Още. Готови жълти. Тръгвай, Стоян. Оранж. Жълт. Оранж. Жълт. Оранж. Жълт. 3-2 за жълтите.